Цялото това начинание е за да възбудим интерес на младите хора в България към морето, свободата и възможности, които дава това. Естествено, че много хора веднага ще ми апострофират, морето дава много, не много взема. И да, аз също дълго живях с тази мисъл, но не точно така. Обръщайки се назад във времето, вече 35 години свързан с морето, осъзнах, че морето само ми е давало и единствено ми е взело това, от което аз сам съм се отказал. Морето дава на всички еднакво, без дискриминация на пол, раса, религия, местоживение, цвят на кожата и дали белези. Дава на всички по-равно, от нас зависи какво и колко ще се вземем, какво ще надарим. Много хора смятат, че моряшката професия е привилегия само за хора, живеещи в крайбрежните райони и другите нямат място в морето. Даже преди години обикаляхме така с екипа в страната и се срещахме с млади хора. Имаше един много интересен коментар, тъй като на училище Пловдив. Който ме апострофира какво да младите си къде бъдат, къде е Пловдив. Всъщност това няма никакво значение кой къде се намира. Привилегията на моряците е, че могат да живеят където си са по света, в България, в гората, в града, на село. Транспорта се организира от място на местоживение до кораба и обратно. Там, където има моряка, там се завръща и това всичко е за сметка на работодателя. Други смятат, че пък жените нямат място от тази професия. Но аз смея да кажа, че напоследък те се справят доста по-добре от мъжкото съсловие и навлизат се повече в тази така наречена скоро изцяло мъжка професия. Аз сами избрах тази професия, за да избягам от България. Това е жив пример на потенциален иммигрант. Когато през комунизма не бяха много начини да се напусна в България. Не може да се представи, че някой ще ме ограничава и няма да има възможност да видя хората, така живеят. Също това беше причина да избера тази професия. Какво е възможност да остане някъде на което ми харесва. И повече от 20 години обикаляйки света, търсейки най-подходящо място да емигрирам, съзнах, че няма по-добро място от България на този свят. Това е единственият законен начин, с който може да имаш достатъчно свободно време и достатъчно средства да се насъдиш на това свободно време, без да се зависим от превратности на времето, модерни тенденции и технологии. Това е една от най-древните професии, която няма шанс да бъде заменена или заличена. Вече 35 години слушам как едни автономни кораби ще обикалят сами света и как техниката ще замени човека на борда. Но ще сме много далече от този момент. И въпреки, че се полага доста усилия в това направление, все още няма сила, която да замени човешкият интелект, способността да взима решения в спешни случаи, да експериментира, импровизира, ремонтира и оцелява. По средата на океана на хиляди мили от най-близкия бряг може да разчиташ само единствено на себе си, на екипажа си и на кораба си. Всичко става много далече и много високо, както не свикнали да казваме в нашата професия. Цар далече много високо. И най-хубавото качество на морето е, че то търпи само силни, достойни, качествени хора с приключенски и авантюристичен дух. Ако вие смятате, че сте такъв, се определяте като такъв, това е точно място за вас.